Благоевград. Ето е облачника. Преклонен шишиядът. Айде тъпи американски университет. И сме на площада. Общината. Това е от миналата година. Трябва да я мова и постав Македония. Дали се е променило предния път? Ето го историческия музей. Стотя национални туристически обекта. Малко и свароша. Църквата отвътре, колкото се вижда, много е черно от свещите. Един площад с сцена пред читалището. Гоце Делчев. Съдраваните не работят. Малко китч. Красникът на града.
Спасибо.